името на Лави Клуб България искам да ви благодаря за това, че направихме този хубав събор. За разлика от миналогодишния, се получи доста добре, доста организирано. Искам да ви благодаря, че пазите руския ретро дух на вашите сърца, че той живее заедно с нас и в бъдещето. И искам да ви помоля това нещо да стане два пъти в годината и наистина да изпълним желанието на госпожа Биляна да бъде и... Още е госпожица! Средата. Госпожица! Не се знае! Значи Любо не се е решил, още е госпожица. Да. Леле, аз съм Любо ли трябва? Най-важното искам да знаете, че... И най-важното, което искам да знаете е, че вашите деца трябва да се възпитават в духа на Лара. Нямаме деца, бейш. Винаги... Така и някой имаме за повече. Да. Тя има за целия клуб. Ето, взимате примерно. Не ли? И деца ще ви направи. Тя има деца. Ще има деца. Така ще ги налагате. Не си купувате ни сам после. Купувате на Лара. Предлага 7 места. И така. Благодаря ви много, че бяхте с нас. Браво! И искаме следващата година да бъдем още повече. Благодаря ви. А така.